Добър ден, вие сте с кратките новини на България ОНЕР на 1 септември с мен Йоана Недева. Протест срещу високите цени на горивата ще има в няколко от големите градове у нас. Организацията протича в социалните мрежи. Протестиращите настояват цените на горивата да бъдат намалени и да бъде подобрено тяхното качество. В отворено писмо недоволните посочват, че у нас бензинът и дизелът са най-скъпи в сравнение с останалите страни в Европа. Протестиращите не са доволни и от борбата с монопола. В София протестиращите ще се съберат пред Народното събрание и с мирно шествие ще стигнат до централата на Лукойл. В Бургас и Варна пък се заканват да блокират магистралите Тракия и Хемус. Във Фейсбук над 3000 души са заявили, че ще се включат в протеста. Трети ден издирва 21-годишния Тодор Тумбев, който в неделя се изгуби в района на Черни връх в Витоша. В издирвателната операция участват екипи на полицията и на Планинската спасителна служба. От днес в акцията са включени кучета и дрон. Младият мъж бил на излет заедно с баща си. Той е висок 180 см, 84 кг, здрав и силен. В денят, когато е изчезнал, е носил синьо яке, сини къси панталони и черна раница. Може да бъде забелязан и с бял панталон, защото е носил един резервен в раницата си. Отличителен белег са малки тъмни мустачки. Тодор е аутист и трудно комуникира с непознати. Родителите смятат, че може да е стигнал до населено място. Спасителната акция ще продължи и през нощта. Повреден заключващ механизъм на носовия колесник е причината за принудителното кацане на правителствения самолет Фалкон преди 2 дни във Варна. Това установиха инженерите от авиоотряд 28, след като вчера извършиха необходимите проверки и тестове на самолета. Заключението на експертите е, че най-вероятно повредата е станала във въздуха в момента на прибиране на колесника. От авиоотряд 28 вече са информирали швейцарската компания, която има договор за поддръжка и обслужване на самолета. Предстои правителственият Фалкон да бъде ремонтиран и след извършването на всички необходими тестове да бъде пуснат в експлоатация. Ще бъде направена техническа и финансова оценка за използването му при изпълнение на държавни задачи. Софийският апелативен съд остави в ареста 18-годишния Патрик Първев, обвинен в побой на 3-годишния Христо. Детето постъпи в изключително тежко състояние и опасност за живота в Пироков на 20 юли. Пред магистратите Патрик помоли да бъде пуснат под домашен арест, като изтъкна, че иска да учи, за да може да запише в 9-ти клас, както и да види майка си. Съдът обаче прецени, че изтъкнатите от младежа причини не са основателни за налагането на по-лека мярка. 18-годишният Патрик беше задържан от полицията заедно с приятеля си Александър, на когото е било поверено 3-годишното дете. Според медицинските експертизи, двамата младежи са малтретирали системно малкия Христо в продължение на около 10 дни. Един мъж е задържан в България заради случая с 71 бежанци, открити мъртви в изоставен камион в Австрия, съобщи Българското национално радио, като се позова на свои източници. Според информацията, мъжът е арестуван с европейска заповед. От Министерството на вътрешните работи и Държавната агенция за национална сигурност не дават информация по случая. Междувременно днес в Берлин се срещат германският канцлер Ангела Меркел с испанския премиер Мариано Рахой в търсене на решение на задълбочаващата се в Европа бежанска криза. Част от няколкото препълнени влака с стотици имигранти от Будапеща вече са достигнали Австрия и Германия. Опит за преврат в редиците на терористичната групировка Ислямска държава. След осуетяването на бунта са били разстреляни над 120 джихадиста, съобщи Саид Мамузани от Демократичната партия на Кюрдистан в иракския град Мусул. По думите му е бил направен опит за свалянето от власт на лидера на групировката Абу Бакър ал-Багдади. Ислямистите, подготвили бунта, са планирали да превземат иракската провинция Ниневия и обявяват за независима от Ислямската държава. Плановете им предвиждали след укрепване на властта си там да тръгнат на поход срещу град Рака, обявен за столица на халифата. Според Мамузани, разколът в групировката се основава на борба за власт, борба за влияние и подялба на пари. Член на доброволческия батальон СИЧ към украинското МВР е задържан по подозрение за взривяване на граната по време на вчерашните протести пред парламента в Киев.
При взрива загина служители на Националната гвардия, а днес беше съобщено и за втори загинал войник. Командирът на батальона каза, че задържаният е бил в отпуск по време на безредиците. Арестуваният Игор Гуменюк е казал, че членува в националистическата партия Свобода. Междувременно украинският президент Петро Порошенко опита да успокои общественото напрежение след вчерашното недоволство в столицата, като каза, че приетите в Конституцията промени не дават особен статут на Донбас. Държавният глава определи събитията като удар в гърба и поиска отговорните да понесат последствията. Украинският президент подчерта, че окончателното решение по гласуваните промени в основния закон ще зависи от ситуацията в Донбас и минските споразумения. По думите му, промените дават шанс по политико-дипломатичен път територията на Донбас да бъде върната под суверенитета на Украйна. Такива бяха кратките новини на България ОНЕР. Останете с нашата програма. Хубав ден!